нощни геймери, стримери, аз съм Sharp563 и с мен е GamerBG25 и днес ще играем War Mode и ще сме червени марсианци. Не трябваше да сме марсианци, ама нищо. Добре, и това за вас може да е нова игра, не съм качвала на нея. Безплатна е от Steam. Ще ви покажа с какво бягам с... И е подобна на CSGO. Ще ви покажа контролите, но малко по-нататък. След 5-10 минути. Малко да направим килчета. Като да видите за какво става въпрос. От две части, защото да, много време се качва. Както споменах в миналото видео, вече ще обработвам и ще ви показвам, ако не ме разберете кой бутон казвам, аз ще се покажа на екрана и да. Ако помогнете на някой да убие някоя жертва, ви дава асист, пари за асист и да. Има различни оръжия, има минигън. Да. Ми върви много гладко. В смисъл, не знам как ще е на клипа, ама тук сега ми върви гладко. Някой мъчилно докато да се оправя на клип. И добре да ви кажа с кои бутони се управляват хубавите неща. Значи с Shift бягате. Да, бягате накъде. Вие трябва да го задържите. Нали? Трябва да го задържите. За да бягате. Когато някой ви отпреде и нямате ножка в ръцете, цъкате F и веднага ви я вади. С десния клик само веднъж да натиснете и ви се появява мерка. Надявам се бутоните да са излезли на екрана ви. И да, и вече да продължаваме към играта. Добре. Това беше гадно. Това си беше наистина. Ще се събираме за снайпер. Сериозно ли да е? Вчера аз днеска ти и умрях от нечуващи се патрони. И телефона ми каза... Добре, как? Ала кака? Ние кога почнахме? Добре, клипа ще е някъде към 15 минути. Не, към 10 първа част. Айде да стане 6 и 10 и спирам клипа. Добре, ето защо не избирам марсианци, защото всичко е тъмно. И то го видях. Умри бе!
сложих. Как же здесь, но это все. Играта не лайка, свиня. Айде ще бъде на едно. Реде, и гамата ми е пълен шит пак. Това беше. Твоята гама на какво е? Мен ми е твърде светло. Добре, на мен явно ми е писано да не... Чакай, ти ще гледам къде съм. Ето бе. Хедшот! Ко? Ето от нашия отбор, не от другия, 1337 ранг, читър. Ето. Те спечелиха, добре? Не ми даде 16... Не знам, парички. Какво е това мапа? Ще сме сините. Ре. Няма да се откажа, ами ще сме червени. Добре, Добре, айде сме червени. Да, на мен продължава да ми говори. Останаме заби, Защо ми забива? Лаги ми! Оправи се. Важното е, че се оправи. Мапсата не ми лаги. Тя не направиха на кюпте. Да. Тя ма прат на кюфте, бе. Сега ще ги пръскам. Хедшот! Хедшот! Аз само се кефи на хедшот. Майко, някой ги кърти сериозно. Не, че аз не мога да играя. Мен ми лайк толкова много. Ето го е. Аз се харесвам това. Айде, заспивай. Мите, вижната. За тебе съм умря. Как? Майко, едва ги видях и те ме направиха на лайно. Да, що да не умра? Не, всъщност, този клип няма да е разделен на две части. Затова ще е един цял клип. Това беше долно. Няма като ги обработвам, искам само да не го махам, защото три моя. Умрях! Смеч живееш, смеч умираш. Читър пише. Какво? Мен ми зарежда още брат. Кое? Аз чувам компа. Ти знаеш какъв звук има тук, бе? Аз едва си чувам гласа. Да, и аз ще презареждам, що да не? Ребе, презарди.
Давай, сега ще го обработя, доколкото чувам. Аха. Майко, дъбъл кил! Аз не знаех какво става и дъбъл кил. Изи. Алелуя. Да, така е. Едва се показах, бе, човек! Едва се показах. То с картечницата на налива. Трябваше да се песне цялата игра, за да домая. Нищо не разбирам. Аз там си стрелям, не знам какво стрелям изобщо. Мен мерника повече ми пречи. Но снайпера не ми пречи. Видях го отляво. И го няма вече. Мамо! Не, аз не го казвам правилно. Мамо! И ми заби пак. Да, разлага се отново, що да не. Знаеш, ще си купя бомба. То ма направи на война. Кога минават толкова бързо минутите, бе? То е ясно, че те ще победят. Смисъл ясно е. Смисъл 3 кила им остават. Добре, хора. Смятам това да е всичко. Да ви е харесал. Абонирайте се за GamerBG25, за общия ни канал Shadow Gamers Clash Royale. Ще се изпишат на екраните ви и до скоро. Какво стана, бе? Къв мап се? Добре, и до скоро. Бай!